Влизаш в Roblox бързо. Има нещо долу. Попаднахме в някакъв тунел. Има ли някакви там? Аре да играем. Аз влизам в играта, да не ти влез при мен, чули? Попаднахме в някаква тъмна стая. Свети нещо. Няма да играем на Roblox, ще играем на... Оу! Има кино! Има и бъгната версия, ще играем на киното. Кое? Защо има някаква метална оставка? Давай, бързо. Това ще ни изяде Франция, това ще се живи, ще ни изяде. О! Зелената касетка. Ето телевизора. Чакай да пуснем тази касетка. Идвай при мен. Чакай, ето те, Дани Джи. Ето, Дани. И тебе съм. Няма те. Идвай. Тук съм, бе, тъп скъпан. Ела. Тука. Един висок съм с едно облекло. Следвай ме. Ела. Тука. Кое? Тука, джойнвай. Айде, джойнах. Казвам, това ще не е най-популярното видео. Падението. Жертва. Не, Дани иска да гледа навънка от това видео. 4 ученици сме, Дани. О! Блин, почва вече. Не, трябва да вмъгаме. Ма фили, които не са се хубаво да се теки си. Да ви закарат по действителен случай. Колко бъгнаме? Сериозно ли бе тъп скъпа? Сега се чувам. Ме трябва да лепаш. Оф. Ще е яко 100%. Много яко. Влизам. И ти джойнвай... Не, джойнвай при мен. Уински. Не бе, това е друга версия. Аз съм играл. Готино ли е? О, това пишка ли бе? Това пишка ли е? Не, ела, Дани. Днес. Ела, Аз бе. не да ти мислиш, че е пишка. Ела. Ела, бе! Ела, бе! Гледай, бе, къде съм аз, бе! Гледай! Ела, тука. Да те преследва. Това не е пишка, бе, това е друг. Какво? Аз почнах игра. Отделно. И аз. Дани, сега, слушаш ме много добре. Ще ме слушаш ли? Не. Влизам. И ми даваш телефона. Дай това телефон. Направо и аз. Не, следвай ме. Гледай моят телефон и виж къде съм. Учивай много назаде. Така, ела бързо. Ела на 3, 1, 2, 3. Двамата сме. Аз те напочвах. Защо? И аз. О, в друга игра. Та явно нещо е бъгала. Нали? Ще игра вече, знам на коя. Не, това е друга. Ще виж колко. Чакай бе, Дани. Тук сега... Нещо вече в золото. Не, виж, това ти говоря. Дани, ние сме били на края на золото. Просто като те гони трябва да бегаш 24 секунди. Това е тъп. Това съм почвал да игра, ама никой не разбира. Ти ще ми помогне. Ето да, Дани Джи, 1917. Аз трябва да сме бавни, ела тук при мен. Ела бе. Ела бе! Чакай да буква, давай къде ти е. Тука! 3, 2, 1. Джойнвай. Yes! Най-накрая. Нали? Може да натиснах. Почваме. Дебилия? Той се умчва. Той винаги в тези игри е добър. Просто той е шефа в тези игри. По някаква причина беден. На бедно лайно. Тъп скапан негър. На бедно лайно. Ето, Дани, натисни мене. Мале. Руди. It's your job. We need you.
gotten a ton of reports of a local ghost haunting an aquarium. Нормально. If you can free the curse, we will give you a large pay. Намали. Маме, сега играем. Колко отиваме за купи? Добре. Или бургер. Дани как да каже какво иска. Суши купа или бургер? Може ли мистериозно суши? Ние купи ще вземаме. Добре. Дани купа или бургер? Бургер. Бургер. Добре, ще му вземем чизбургер, нали? Чизбургер? Да, мой. Да. Айде, чао. Айде. Извай колко пише, че Аз не мога да се сменям. Ето тук има... Ето бе, Дани. Искам да го видя преди да... пак мога да зажоем. Дани, чакай. Дани, не натискай. Искам да го Hey, гледам. real glad you're here. Що го натискаш, бе? Искам да го гледам. Гледай тук колко е яко. There's been a ton of strange things happening here. Има и горен етаж. Just the other day we heard screams, we saw random things falling and a lot more. Те му... Къде си, бе? Ето ме, долу съм. Съм горния етаж. It's getting really bad. Scaring all the people here in the aquarium. Чакам да там. Колко е тази има, бе? Слизай долу. We desperately need your help. These things tell me there's a powerful ghost. Доста е тъмничко. Изчакай да видя от телефона ли ми е само. Thank you. Дани, слизай. Тук трябва сега да дойде удивителен. Тук има един малко удивително. Къде бе? Тук. А, да. Да, бе. Читери са само. Аз всичко го грабнах. Аз съм. Идвай, бързо! Ой, така. Идвай. А там е. Ти долу ли си? Да. Там има един. Тук. Чакай. Там Толкова прави, бе. Дани! Не ти ли е подозрително? този пак кога дойде тук? Ела долу-горе, Дани. Идвай. Следвай ме. Аз много ли висок? Аз много висок ли съм? Тук всекъде има камера. Изковат за буклуки вече. Тук сега... Моев, че влизам в тази мистериозната стая. По-яко ли ти да играм едното едно? Да, много е яко. Да, има бъфърфиш. Аз бягам си монстри. Бързо сюда. Дай ня вече, ела да виж колко крачки. Колко са ползват типа. По моят си начин. Това много е ефективно. Виж колко са по-близко. И това е само едно плюено. Виж, нашата мивка какво прави, Дани? Гъбата. Нека ви да ми е, че ни е бу. Няма да я във вашите чини. Не кажа шанс. Къде Дани? Ние направихме си какво не. Не. Има нещо отгоре, май. Къде бе? Ти къде си? Нали? Чакай. Къде си? Онлайн пише. Аре да видим, че тук има сини, има дорита. Я да видим другите риби. Има нещо, Аз гледам още долите там. има първърфиш, има октоподи на долния етаж. Ма къде е другия удивителен? Има последно удивителен. Ето тук трябва да е.